Готов ли си за промяна? Много от нас започват тренировки с голяма мотивация, но често се провалят заради едни и същи грешки. Загубата на постоянство крои пътя към разочарование. Пропускането на тренировки, загрявката и охлаждането увеличава риска от травми и спира естествен напредък. Без систематичен план, тренировъчните усилия остават неефективни. Запомни, правилната техника е основа на успеха. Планирай тренировките си като важна среща. С ясно определени цели, време за активност и възстановяване. Опитай разнообразни упражнения, за да избегнеш скуката и да развиеш всички мускулни групи. Брони се за постепенен напредък, като започнеш бавно и усъвършенстваш формата си крачка по крачка. Последвай лесни съвети, загрявка преди, охлаждане след тренировка и активно възстановяване през деня. Балансираната храна, съдържаща въглехидрати, протеини и мазнини, е твоят двигател. Слушай тялото си. Почивай и не забравяй. Постоянството носи резултат. Промяна е в твоите ръце. Действай сега. Когато планът срещне правилната техника, резултатът е неизбежен. Малките корекции и изправената форма трансформират тренировките в изкуство. Всяка тренировка, изработена с внимание, оформя по-силно тяло и увереност, водещи към успех. Постоянството превръща усилията в резултати. Действайте с вяра, за да достигнете мечтаната форма, сега и винаги.